Гиби, честит празник, първо, пълен стадион. Радостта на народа, това не може да те радва. Естествено, че това е едно признание и едно нещо, което само от две думи. Е много приятно, много приятно и много хора да се преценят, че не знам по какъв начин. Нещо, има нещо, което... Ти си бил мой любимец от детството. Това е отбора, който аз съм гледала, когато съм била малка. Имаш ли представа колко много хора си запленил и са влюбили в футбол заради теб? И аз си помня, че има мачове на Герена, в които ти си тръгал и хората те изпращаха почти до вкъщи и си ходеха след теб. Абе да, беше много хубаво. Времето беше много приятно. Много неща се промениха наистина. Но надявам се нещата да се оправят и да се върнат както е било преди. Нали, това е едно пожелание някъм... Да, тези прекрасни фанове, които са тук на тази годишнина, но и след 100 години да бъдат все повече и повече. Така че нищо друго не мога да кажа, само да им пожелава са живи и здрави и да подкрепят Левски винаги. Кажи, какво пожелаш на сегашните футболисти или всички, които минават през този вековен клуб, да вземат това, което имало при вас? Ще кажа само една дума. Да, първо, като идват на Герена, защото Герена е нашия стадион, да проверят къде отиват и какъв отбор, за който ще играят. Така че това трябва да знаят преди да дойдат тук, а не като тук да не знаят къде се намират и не знаят защо са дошли изобщо. Така че това е моето пожелание и към тях.